ще наблюдаваме запис на съчетанието на града на френска гимнастичка. Това е Марине Бойер. Всъщност двете французойки оглавяват листата в момента временното класиране. Марине Бреве води 14,200 и 13,500 е получила Марине Бойер за съчетанието, което гледаме в момента. Да видим какво е изпълнила за такава хубава оценка. Еквилибристика беше уникално задържане върху реда, но пък и рундато тегнато е в топ 3 на най-сложните упражнения на града. По-сложно от това е само рундато тегнато с винт. Предно махо също с колебание, но пък си взима 1/10 за връзка между скок и предно махо. Странично махо. Задължително въртене. Също 3/10 за балансиране, за да запази равновесието си на гредата. Но тук от всяко упражнение акробатично следваше залитане, но пък като се сумират тези грешки по 3/10 само да й дават така благосклонно седите, иначе отскока перфектен. Много амплитуда при две